Поредният матч на Ливърпул в Премиършип отново приковава фокуса на вниманието. Така ще бъде, ще следим под лупа мачовете на двата основни претендента, Ливърпул и Манчестър Сити. Ливърпул гостува в Лондон на Уест Хем. След седмица с междинен кръг, в който Ливърпул можеше да се чувства с една идея по-спокоен на върха. Въпреки това, странно се развиха събитията през седмицата. Въпреки всичко, въпреки издънката у дома, може да кажем, че Ливърпул все пак увеличи аванса си с точка пред преследвач Сити и сега трябва да продължи с бясното темпо. За мен Ливърпул е фаворит в този матч, може би ще победи срещу Уест Хем като гост, но това няма да стане лесно. Домакините са доста опък и труден отбор. Моето предложение, което е с коефициент 1.95, мисля, че си струва да посегнете към него, е гол-гол. Двата отбора да отбележат гол. Как точно ще се развие матч през първо-второ полувреме, не смея да гадая, тъй като особено матчове с участието на Ливърпул винаги са и стават все по-трудни за прогнозиране, но тук за този матч предлагам гол-гол за 1.95.